Добре дошли в Амхърст. Казвам се Емили Елизабет Дикинсън. Тук в Амхърст аз съм известна като полусмахнатата дъщеря на скуайр Едуард Дикинсън. Добре, такава съм. Сестра ми Вини обича да казва, че съм склонна да бродя във времето. Така че ще трябва търпеливо да ми следвате, както в блуждаенията ми из миналото, така и в скоковете ми към бъдещето. Да се направи прерия е нужна пчела и детелина. Пчела и детелина и една мечта голяма. Дори мечтата само стига, ако пчели и детелини няма.